Дами и господа, това е за заде шефката Исмаил. Тя е шефката, той е до нея. Ники Мюзик Студио. Заде шефката влиза, всички знаят, че тя е тази, дето реда оправя. Исмаил е мъжът ти, но ясно се вижда, че тя е тази, дето всичко движи. Той е силен, но я уважава, до нея винаги се изправя. В дома им ред и дисциплина, тя е главата на цялата картина. Заде шефката всички я знаят, Исмаил до нея, двамата рамо до рамо. Тя командва, той я следва шест, това е силата в техния жест. Заде шефката на Исмаил, тя държи семейството в ръце. Парите, редът и целият свят, всичко минава през нейния свят. Където минат уважение има, тя е спокойна, той я приема. Не е борба, а баланс и закон, двама заедно, един силен тон. Исмаил знае кой държи играта и не се спори в тяхната врата. Заде шефката мисли, решава и води, всичко при тях на място се подрежда. За шефката, шефката за заде, за шефката, шефката за заде. Тя е сила